Какво? Спайдърмен 3 не е добър ли? Спокойно, Батън, бълно съм сел. Какво каза по дяволите? Как е, приятели? Не, това не беше добър начало. Отново. Здравейте, хора, аз съм Николай Панчев и днес ще направим още един Тарлис. Може би ако преди няколко седмици бях направил едно видео, в което ранквам, както мога да кажа, оценявам български ютубъри. Но днес скоро няма да оценяваме каквито да ютубъри, няма да оценяваме английски ютубъри, няма да оценяваме немски ютубъри. Аз дори не знам една дума на немски. Не, не, хора, днес ще оценяваме всеки един филм на Спайдърмен, който е създаван някога. И просто, че това видео ще ви е интересно, понеже както вече разбрах от предишното ми видео за Спайдърмен, вие доста харесвате Спайдърмен, за който се радвам. Така че си казах да направя още едно видео за Спайдърмен, понеже това ми е любимия супер-игра, колкото и смеше да звучи. И хора, днес, както може би сте разбрали, днес отново ще използваме Тарлис. И днес ще оценявам всеки един филм за Спайдърмен, който е създаван от 2002 до наши дни. Естествено не съм сложил Спайдърмен Хоум, който е най-новия Спайдърмен филм, понеже още не е излязъл. И мисля, че ще излезе през 2021 година. Но... да, хора, днес ще снимаме всеки един филм на Спайдърмен, който се създава някога. И ето кои са те. И така, започваме с първият, който от 2002 година, а това на Спайдърмен 1. След това Спайдърмен 2 и 3 от трилогията на Сам Рейми. След това Невероятният Спайдърмен 1 и Невероятният Спайдърмен 2 на Марк Уеб. След това Спайдърмен завръщен от дома. След това Спайдърмен далече от дума, след това Спайдърмен спайди вселената и най-накрая последният филм е Веном. Да, Веном до някъде е нещо като тъмна версия на Спайдърмен, така че мисля, че и Веном филмът се брои. Така че да, хора, нека започнем с този Тарлис, защото мисля, че ще бъде интересен. И като цяло ще си кажем и всички тези филми, понеже някои от тях са добри, други не са чак толкова добри. И да... нека да започнем. Преди започвам с оценяването на филмите, обаче е редно да ви кажа и кои са категориите. Първата категория е Legendary, това е за много добрите филми. Следващата категория е Super, третата е Decent и ако тези филми се намират в някои от тези категории, значи са окей. И след това следват не чак толкова хубавите, които са Not Good, смисъл не хубав и Trash. И да, това са категориите 5 на брой. Нека започнем с оценяването на филми. И така, първият филм е от 2002 година и това е именно Spider-Man 1. И този филм излиза през 2002 година. Всички знаем кои са героите тук. Главният злодей е Зеленият Гоблин, който е бива игран от Уилям Дефо. И този филм мисля, че е перфектният, старт на една велика трилогия. Spider-Man 1. Какво мога още да кажа за този филм? Ами, бих могъл да кажа, че е доста хубав. Мисля, че е перфектното начало на една трилогия, която накрая се оказа доста добра. Филмът преди няколко седмици огледах, понеже по кино много повтарях старите филми на Spider-Man. И да, всъщност мога да кажа, че е доста добър филм, затова го слагам пред супер филмите. Понеже е доста добър филм и е перфектното начало на един инфукс от филми за Спайдърмен. И да, това което мога да кажа, Питър Паркър е направен доста добре в този филм. Така че продължаваме към следващият, който е Спайдърмен 2 от 2004 година. И този филм веднага без да се замислям го слага в Legendary, понеже това е един легендарен филм, хора. Благодаря на този филм, благодаря на Спайдърмен 2 и филмите за X-Men, Днес като цяло ние получаваме този инфукс от филми за супергерои, понеже както може би забелязвате в последните години излязоха доста филми за различни супергерои и трябва да сме много благодарни на точно този филм, да, точно така, хора, точно този филм Spider-Man 2 и на филмите за X-Men, въпреки че X-Men не го харесвам особено. На този филм бих могъл да кажа, че перфектният филм за супергерои, ако естествено сте любители на Marvel, ако сте любители на Spider-Man особено, мисля, че това е перфектният супергеройски филм за вас, понеже в него хора, сам Рейми не ни представа само Спайдърмен, представа ни Питър Парк като човек, представа ни като един съвсем обикновен човек, човек, който също има проблеми като нас, човек, който има премежда в своя живот и като цяло в този филм Питър Парк му случат много ужасни неща. Първо гаджето му го зарязва,
Също така неговият най-добър приятел го мразят, понеже взима снимки на Спайдермен буквално на себе си. И като цяло живот му е пълна мес и всичко е виновен самият Спайдермен. Тоест той сам си е виновен на себе си за това, че живот му е ужасен. Понеже когато Спайдермен той не може да ходи своите лекции, не може да прави нищо, не може да вижда своите приятели. И като цяло Спайдермен до някъде този образ, целта му и неговата мисия, като цяло неговият дълг да спасява Нью-Йорк нон-стоп на сип от живота. И той даже по средата на филма се отказва, спира да бъде Спайдермен, след това естествено разбира се завръща. Но да, хора, този филм е много добър и като цяло злодеят също е доста добър. Злодеят има Доктор Октопус или Док Ок, накратко. Така че да, това е перфектният филм за супергерои. Ако все още не сте гледали, нали, нито един супергеройски филм, който не ми се вярва да е вярно, просто отидете и го гледайте и въобще няма съжалявате. Това е просто един невероятен филм. И затова ми че заслужено отива на Legendary позицията. И така, следващият филм е Spider-Man 3, който излиза през 2007 година. И в този филм, хора, вече имаме цели трима злодея, а това са именно Sandman, пиящия човек, Venom като Eddie Brock и Harry Osborn като новия зелен гоблин. И този филм ще го сложа в Decent, понеже не е чак толкова лош, колкото много хора го изтъкват. В смисъл, има си своите проблеми, но все пак не мисля, че е чак толкова лош, понеже има някои много хубави моменти, понеже, нали, ако сме гледали видеото защо няма Spider-Man 4, може би знаете, че този филм поне за мен не е чак толкова лош, но все пак трябва да се признава, че е доста разбъркан. Филмът е пълен с изключително много ненужни герои, като примерно, сега ще ви дам няколко пример след малко, но просто този филм е много разбъркан. Пълно е с много развития на действието, пълно е с много епизоди, различни теми, различни злодеи, герои и така нататък. И просто филмът е една мес. Естествено Сам Рейми не е виновен, не може в тази ситуация да виним Сам Рейми, понеже Сони са виновни, понеже естествено ако сте ми гледали видеото и също така ако сте запознати с ситуацията, Сони са потискали Сам Рейми да сложи Веном в този филм. А Сам Рейми не е искал да слага Веном, понеже не е разбирал този злодей, но все пак накрая просто е бил принуден, дори да не иска. И така, в този филм, както вече казах, има доста ненужни герои, като примерно Гуен Стейси. Защо, брат? Защо ми слагате Гуен Стейси като вече има MJ в самия филм? В смисъл буквално така Sony създават един нов любовен триъгълник между Питър, Гуен и MJ, вторията между Питър, MJ и Хари Осборн, понеже да, ако се гледали филмът, но в смисъл този герой беше нужен. Този герой дори не получава толкова много време в филмът. Други герой, който мисля, че беше ненужен е Веном, затова вече съм говорил в първото ми видео с Spider-Man, понеже просто самият Сам Рейми не искал да слага Веном в филмът. И Веном като цяло също не получи много време в филмът, получи около 15-20 минути. Все пак наистина, трябва да се признава, че е малко смешно гледаш как Питър танцува като пълен дорк. Но все пак да, Веном не беше много добра идея, понеже главно за те, поне според този филм трябваше да бъде Хари Осборн, новият зелен гоблин, понеже в останалите два филма за Спайдермен Рейми развиваше този герой, за да може най-накрая да разбере истината, че неговият най-добър приятел е Спайдермен и също така се опита да го убие. И веднага, щом дойде тети филм, решаваш да му сложиш шипа на амезия, брато, защо трябва да му слагаш точно амезия, не мога да разбера. Естествено, този филм си има още много проблеми и също така съвсем наскоро се надъхна едно доста интересно интервю, в което Сам Рейми казва, че всъщност искал да сложи Веном в Spider-Man 4, което е доста интересно. И сега ще разкажа историята. Значи Сам Рейми е шел да направи всичко с наличения Spider-Man, симбиоз и така нататък. И когато Spider-Man отива в църквата, за да може да маха костюмът е шел да се слее с Еди Брок и да сформират Веном. Обаче самият Веном е нямал да бъде показан в Spider-Man 3. Щяла да бъде показана само неговата трансформация и след това в Spider-Man 4 Веном е щяла да се повика като главен злодей, който по мен ще бъде много по-добре, отколкото слагаш Sandman, Зеленият гоблин и Веном в един филм, който е просто
което е просто твърде много. Все пак обаче мисля, че филмът, може да бъде в пъти по-зле, може да бъде в пъти по-добре. Естествено, доста хора вече са правили видеа, в които говорят своите версии на Spider-Man 3, много по-добри версии. Но все пак мисля, че филмът е доста добър и за това го слагам в Decent. Добре, извинявам се, че говорих толкова много за Spider-Man 3. Следващият филм обаче, за който ще си говорим, за него ще говоря максимум 10 минути. Съжалявам хора, но това е просто. А следващият филм е именно невероятен Spider-Man на Марко Уеб, който излиза през 2012 година. И го слагам в Decent. И така, този филм не ми харесва, признавам си го. Самите серии на невероятен Spider-Man не ми харесват. Понеже Данис на Марк, който имаше своята идея, имаше като цяло идея в тези серии, но просто аз не разбирам и като цяло просто не ми харесва. Смисъл хора в има самата мотивация на Питър Паркър да стане Спайдърмен много странна, понеже Питър Паркър в този филм не става. Понеже в този филм Питър Паркър не става Спайдърмен, понеже иска спасява Нью Йорк и подобни неща ми напротив. Спайдърмен става като цяло Спайдърмен, за да може да убие човекът, който е убил неговия чичо Бен. Буквално това ме е цялата мотивация, да може да стане Спайдърмен. Просто печагата си прави костюма, дигизира се и като цяло започва той си убийцът на своя чичо, за което Данис разбирам го дори в Спайдърмен едно случай напълно същото, но всъщност тогава Питър не уби. Питър Паркър не уби убийцата на чичо си, а просто той сам се спъна и умря. Но както и да е, в този филм просто мотивацията на Питър Паркър да стане Спайдърмен е много тъпа. Просто иска да стане Спайдърмен, за да може да убие този, който е убил неговия чичо Бен, което да, наистина дояха да го разбивам на просто. Просто това не е Спайдърмен. Спайдърмен не става Спайдърмен, защото иска да убива хора или се отмъщава напротив. Спайдърмен иска да стане Спайдърмен, понеже той иска да спасява света, да помага на хората, да като цяло се бори с престъпността, а не, вижте ли, аз дори не мога да говоря, а не само за да може да открие някакъв човек и след да го убие и бам, готово, това е. Други неща, които ме дават в този филм, е самият Питър Паркър, понеже в самият филм Питър Паркър не е Питър Паркър. По принцип самият герой, той Питър Паркър трябва да е нърд, Питър Паркър трябва да е зубър, да не може да се интригира в обществото и като цялочки да му се подиграват и нон-стоп да бъде тормозен от Флаш, който е като цяло човека, който тормози Питър Паркър, докато той все още е в гимназията. В невероятния Спайдърмен обаче Питър Паркър е висок, не носи очила, кара фрикинг скейтборд в коридора на училището, говори с момичетата, има увереност. Това не е Питър Паркър. Самият Питър Паркър в този филм е написан толкова зле, че аз просто не знам, хора, не знам. Добре, съжалявам, спрям да говоря за невероятния Спайдърмен, слагам го в Decent, понеже просто. Значи хора, ако сте направили видео, в което говоря като цяло за невероятния Спайдърмен, ако сте направили, в което говоря за невероятния Спайдърмен 1 и невероятния Спайдърмен 2, в което като цяло изтъпкам проблемите на тези два филма, просто пишете долу в коментарите и аз ще направя, сега продължавам напред, понеже просто това е прекалено и като цяло карта ми ще свърши след малко и батерията също. Окей, добре, продължавам с следващия филм, който е невероятния Spider-Man 2 и излиза през 2014 година и този филм го слагам в not good, в смисъл не е добър филм. Този невероятния Spider-Man 2 не е добър филм, понеже просто не е добър филм. И така, ето някои от проблемите в този филм. Първият е самото начало на филмът. Първоначално, когато виждаш началото на филмът, ти си мислиш, чакай малко, това Джеймс Бонд или Спайдърмен? Буквално началото на невероятния Спайдърмен 2 е все едно гледам началото на Джеймс Бонд, на филм за Джеймс Бонд. Това не е начало на невероятен филм за Спайдърмен, това е начало на филм за Джеймс Бонд. Друго нещо, което ме драйва също така, един от героите и по-точно злодеите филма, именно Хари Осборн. Не мога да разбера, защо слагат Хари Осборн в невероятния Спайдърмен 2, като през целият невероятния Спайдърмен 1 не се споменава и веднъж се споменава в предишния филм за Хари и буквално печагата се появява и с Питър започват да се държат едно, са били добри приятели forever. Но не,
Хари Осборн никога не е бил споменаван в Униятия Спайдърмен 2 и след това пичовете про сежат, о, чакай малко, да ние забравяхме Хари, о, шит, готово, слагаме в Униятия Спайдърмен и бам, готови сме, всичко е решено. Не, нищо не е решено, филмът... Този филм, Невероятен Спайдърмен 2, е даже още по-лош и от Невероятен Спайдърмен, понеже изкара около 80 хилки по-малко пари, отколкото Невероятен Спайдърмен 1. Смисъл, Невероятен Спайдърмен изкара около колко 780 милиона, а Невероятен Спайдърмен 2 изкара само 700 милиона, което не е добре. И да, пичва, затова като цяло нямаш Невероятен Спайдърмен 3, слава богу, мерси боже. Да, също така друго нещо, което ме дразни е носорогът, именно Райно. Това е един злодейте в Невероятен Спайдърмен 2. И като цял този злодей се появява само в началото и в края на филма, което е супер тъпо и да. Да, като цял този филм нещо като Spider-Man 3, обаче 100 пъти по-зле. Значи буквално този филм се е направен от Sony. Смисъл, ако Сам Рейми беше позволил на Sony с плочките булчите в Spider-Man 3, ще се случи нещо като Невероятния Spider-Man 2. Понеже в Невероятния Spider-Man случени толкова много ненужни герои, злодеи и подобни неща. Примерно, защо зеленият гоблин е там? Защо Хари трябва да стана моментално зеленият гоблин, веднага щом баща му мира? Това просто няма никакъв смисъл. И също така, дори самата смърт на Норман Осборн е фалшива. Самата му смърт е фалшива, смисъл, what the fuck, човек? И да, затова слагам Невероятния Спайдърмен в Not Good. Ако искате да направя цяло видео, в което говоря за проблемите на Невероятния Спайдърмен 1 и 2, ми пишете долу в коментарите и след около 2-3 видеа ще имате подобно видео. Обещавам. Окей, следващият филм... чакай малко. Добре, извинявам. Следващият филм е Spider-Man Homecoming или Spider-Man Завръщане от дома. Това е първият филм на Том Холанд и ще го сложа в Decent, понеже не е лош филм, смисъл гледал съм го няколко пъти, не е лош филм, но просто пичва самата идея Spider-Man да работи с Железния човек и смеят костюма Spider-Man толкова да е толкова високо технологична, просто тази идея не ми допада. Смисъл, разбирам, че Sony се опитват в момента да сложат Spider-Man в Marvel вселената, като цялото е се интригирал в Spider-Man вселената, аз по Spider-Man вселената в Marvel вселената, разбирам го това, но просто самата идея не ми... Самата идея просто ми допада чак толкова. Но разбира се, да, в момента нещата за Sony и Marvel се получават много добре и мисля, че този филм е окей, така че за това го стана в 10, не е супер, понеже в смисъл това е първият филм. Следващият филм обаче в тази серия, Spider-Man далеч от дома, е всъщност доста хубав филм и затова ще го сложа в супер, понеже съм го гледал вече два пъти, точно така два пъти съм го гледал, дори аз не мога да повярвам. Този филм е излиза през 2019-та и в този филм главен злодей е Мистерио и Мистерио е доста добре направен, наистина самият злодей е направен доста добре, първоначално е нещо като герой, първоначалката разбрах, че Мистерио е супер герой, казах what the fuck, Мистерио не беше ли от лошите, а Мистерио не беше някакъв лош пич, след това обаче разбрах, че той просто е престъл през цялото време, ха-ха. И да, Мистерио е доста добре направен, целият филм е доста добре направен и затова го слагам в супер, да. Както вече казах, няма слагам Spider-Man Homeland, понеже този филм още не излязъл, очаква се гледа през 2021 година. И така, предпоследният филм е Spider-Man в Spider-Вселената. Този филм съм гледал веднъж и ми хареса. Наистина хареса ми, понеже в него виждаме толкова много различни Spider-Man-и, виждаме Miles Morales, виждаме Spider-Gwen, самият Питър Паркър умира, което е нали, малко странно, но е окей. Така че да, този филм също много ми хареса, това го слагам в супер, понеже е един доста хубав филм е и като цяло направен доста добре, смисъл самата анимация е доста хубава. И да, като цяло не знам какво да кажа този филм, понеже просто съм гледал само веднъж и нямам особено мнение за него. И така хора, последният филм е Venom, сложил съм Venom накрая, защото просто беше накрая. Това вече нямаше много смисъл, но както и да е. Окей, добре, последният филм е на Venom с Том Харди в главното роля, на Еди Брок и слагам Venom на Decent, понеже филмът не е лош смисъл, филмът не е лош, Venom е направен доста добре смисъл, такъв грамаден, както би трябвало и да в комиксите и в анимациите, но просто проблемът беше с този филм, че имаше някакви моменти, които просто бяха малко стани за мен. Също така самият филм просто не искаше да знае какво да бъде, просто самият филм не знаеше какво е, дали е екшън, дали е комедия, дали е хорър, дали... Просто филмът не знаеше какъв жарън е. Значи филмът първоначално може да е комедия,
След това може да стане хорор, след това може да стане екшен, после отново комедия. И просто аз не мога да разбера какъв вид е този филм, дали е екшен, дали е комедия, дали е хорор, какво е по дяволите. Но все пак да, самият Venom е направен доста добре в филма, също така виждаме един друг симбиот, именно Riot. Също така съвсем скоро разбрах, че има и Venom 2 с Carnage, също така и Carnage бил показан в Venom филма, обаче не бил показан самият Carnage, а бил показан неговият гостоприемник, а това именно Clint Cassidy, ако го знаете. И да, хора, като цяло нямам търпение да видя Spider-Man Horror, понеже в Spider-Man Horror, да, така хора, нямам никакво търпение да видя, тези два филма, именно Spider-Man Horror и също така на Venom 2, понеже в Spider-Man Horror разбрах, че може да видим Craven Ловецът, което ще е интересно, и също така може да видим и Sinister Six, което ще е още по-интересно, понеже аз от доста време чакам да видя Sinister Six, очаквах Spider-Man 4 да има Sinister Six, обаче Sony показах средняк, така че да. За Venom 2, във Venom 2 очаквам да видя Carnage, в смисъл Clint Cassidy, понеже самият Cassidy вече беше показан в първия Venom филм, така че нямам търпение да втория Venom филм, как ще се върне Venom, и като цяло ще бъде доста интересно, така че да. Като цяло хора, тези филми на Spider-Man са доста добри по свой собствен си начин, обаче аз просто изказах моето собствено мнение. Естествено, ако не се съгласи с моето мнение, е окей. И да, хора, сега видим крайното класиран. И така, траш филмите, няма траш филми, но от филмите са невероятния Spider-Man 2. Decent филмите са Spider-Man 3, невероятния Spider-Man, Spider-Man завършен от дома и Venom. Супер филмите са Spider-Man 1, Spider-Man далече от дома и Spider-Man в Spider-Vsената и легендарният филм, истинският легендарен филм, хора, е Spider-Man 2, понеже това е един просто невероятен филм. Това ми е карамбит. Днеска си го взех. И така, хора, надявам се видео ви харесало и ако така не забравяйте да смажете този лайк бутон. Ако искате да направя цяло видео, в което говоря за проблемите на невероятния Spider-Man 1 и 2, като цяло, Целият ми проблем с този франчайз на невероятния Spider-Man, просто ми пишете долу в коментарите или пък просто може да дадем 10 лайка, защо пък да не дадем 10 лайка. И да, хора, може да пишете долу в коментарите кой е вашият любим Spider-Man филм, на мен лично ми е Spider-Man 2. Понеже според мен това е перфектният филм за Spider-Man, смисъл не е чак толкова тежък като Spider-Man 3. Разбираеме, като цяло съдението на филма, хронологията на филма доста лиза за запомнене. Така че да, това ми е любимият филм за Spider-Man. Естествено ми харесва и други филми, като Spider-Man 1, Spider-Man 3. Venom също така не е лош филм, така че да, пичва, ако това видео ви е харесало, лайкът, subscribe. С камбанка, естествено, пишете долу в коментарите, искате ли още видео за Spider-Man. И съвсем скоро се връщаме с още футболни видеа. Съвсем скоро планирам още няколко много яки видеа, съвсем скоро ми дойде музата, също така завършваме и проект с студио Висша лига, понеже Висша лига започва съвсем скоро. Да, хора, ще се видим скоро и сега отивам да пия вода. Чао, Spider-Man!